Здравейте хора, аз съм Кози. Днес това е 6-ти епизод на The Mini Pact. Този път се отървахме от натрапниците и дадохме един нов натрапник. Dark King, който бат поне е по-добър. Само тепа... Чуйте, преди малко влезнаха Едни отеплеци. и ни струшиха веднага. Влезнаха 5 секунди, няма и толкова. Ни щупиха къщата. Да, всичко е от. Лагнате се. Добре, че Никито 64 я поправи. Spaceman Games му е лагнат сервера. Аз не. Да, лагнате сервера, обичам и това. Седи на едно место. Кога нещо ми лагна, аз нищо не мога да направим. Ами, лепнахте ли? Не. Може да направиш нещо. Не чупи. Нещо се прави. Да, прави се. Не, аз Всичко се оправи. Обаче като се джойнва някой... Така, аз ще крафна няколко малко врати, за да оправя нещата, които... За всичко е виновен Беймича Про. Да, верно, време отпадна. Той е образ Spaceman Games, затова после не го набихме. че аз му дадах една бразва. Значи той не е образ Spaceman Games. Да. Не да ни оправим с други работи. Да. Чакай, билдинг и сега трябва да бъде. И Така. пак е бъгнат. Ами не като се включва някой винаги е бъгнато. Винаги ми бъде. Не се мърда никой. Аз се мърдам. А не, аз просто стоя на едно място. Дайракс, къде си слези на първия етаж, къде съм аз? А не го име на миньорстваме. Айде, Дайракс, ти си правиш подземен етаж, чули ме? Разбрали ме, Дайракс? Ние отиваме да миньорстваме. Дайте бразо долу за дърво. Вземи си от моя чест. Тя са долните. Абе, ние тук всичките сме хора, само ти си скелет. Казах ви, че ще си смениш скина. Но трябва сега да си прашнем скина. Нищо. Брат, имаме ето в този другия малкия чест. Чакайте, Ето ском, брат. Добре, ние тук се имаш подготвяме. пера? Да. Искам перото. Добре, ще го дам. Добре, чуем сега Дайракс. Всички... Ти... Дайрект нагоре не. Нагоре не. Нагоре не слези веднага или те убиваме. Добре, бе, исках само да ви отчета. Просто е тук. Само надолу ти позволявам да стоиш. Ето тук къде си. Да. Влез ли тук? Не си ме обрал. Не, бе. А откъде е тази бразва? Аз му дадох. Добре. А убий се овца за легло и си прави подземен етаж. Вземи си дърво, всичко. Събирам в момента да. Врати нямаме ли? Лагва ли се това, защото не... Малко. Аз убивам овцата. Няма смени интернет. Достатъчно. Как бе? Достатъчно. Почти фул. Аз сама... Ей, Плант, аре в мините. Айде. Вие ходете, аз си стежа. Имаш ли търчове? Торчове не имам. И аз нямам. Чакай, имам 4 в честа. Сори. После на кой да правиш една услуга? Казвай. На видеонастройките да ги направим като твоите. Искам и на мене да ми е гладко, както твоите. Примерно на Сендрина или тя всяките играти. На мен ми е размазано. е лесно. Това е много лесно. Ще ми помогнеш ли? Айде, отиваме на миньорстване. Без да искам. Ще ме бихте. Сега чакай къде да го ударим, за да си го върнем. Стои на място, иначе те убиваме направо. Аз и на тебе. Удари ме и мене. Аз тебе те ударих. Добре. Айде, отиваме на миньорстване. Имам достатъчно неща. Не, вече му удариха. Никито 64, къде си? За тебе съм. Стига си бил Дайракс Кинг, бе, Ники. И аз трябва да си върнем сам. Да. Не, стига си го ударал. Литко, Дайракс не си го връщай. Айде, аз почвам да копая. Дайте лопата. Ама искам да ми питам нещо. Вземи си в честа ми има, ако не си кръвни. Бейс, мам, може ли да вземем една лопата? Няма лопата. Сложи дърча. Здрасти. Я ме погледни. Чак. What the shit? Името не ми се вижда. Името не ми се вижда, нали? Клекнал си за това. Сгърне тук, не? Да, знам, е така. Не, ела тук. Ела, по-нацърка. Макни ми се от леглото веднага. Тук. Веднага да ми излезете от стаята, иначе идвам. Ти ме колко ме разлагаш ни играта. What the shit? Каква игра, бе? Да покажете малко момиченца. Пускам difficulty-то, така че навръщане ще се прибираме трудно. Да. Дайракс. Опа, извинявам се. Иде тук.
Не на моето легло. Ух, няма къде сложих най-близко. Опа, малко ти е пръсно леглото. Да си се изтъкал там, нали? Между другото, Тас... Ние ти оправяме, че тя ти чакаме. Между другото, ако Тас решиш... Чуй ме сега, Тас. Ако решиш да штриш Майнкрафт клиповете, ще те уволним от канала. Не, по-скоро аз ще го уволня, защото канала. Разбра ли ме, Тас? Кос или Плентс? Кос. Добре, Кос. Знаеш ли какво? Значи сега, както ти беше създател на косовите тасове и на тас там косови, така и аз съм шеф на Space, защото аз съм го направил. Но нали аз На мене. не на Space, но на Gaming Friends. Я ще уволня това, чухте. Той е хейтър. А, не, ако изтрия клипа? Да, и ако го хейтва. Да, и ако го хейтва също. На мене колко копчета да ми стават? Искам да ви колкото вашето. Нито колкото, колко искаш. Нито конструктивна критика, нищо няма да търпим. Опа, сега си изказвам. Не знам. Yes! Go! Ники, ще дойдеш за малко. Човек, аз имам 8 гол и 5 айрон. What the fuck? Shit! Искам да крафтнеш една кофа, може ли? Човек, аз искам меч кирка. Аз имам само една брадва. Ами той ще стигне и за двете. Меч и кирка няма да стигне за кофа. При мен нищо не мога. Нищо не... Вие сте си такива. Отворил си тук отгоре, бе. Откриваш ли нещо, бе, Кос? Само кол. Тук Имаш и някакви пръчки. Нет, имам само мини неща. Имаш ли пръчки? Не. На дърво. Аз съм левел 2. Аз съм левел 100. няма шанс. Аз съм... What the shit, чувам скелет. Некой стреля. Нещо идва. Добре, Махам дификълт. Да махам ли дификълтото? Къде бе? Вземи айрана. Едно. Некой да ми даде малко факли. аз в момента правя пръчки. Бързо видваш в мината и даваш факли. Някаква дупка е. Дупка в земята. И Кос, нали сещаш, че вие не трябваше да ме зарезвате, защото знаете, че нямам виждане. Спейсман. Накъде е изхода? Вие къде аз мога да мина, бе? Ама моля ти се... Малко по-надолу, бързо отивай, че бата имам много факли на прибършване. Бате, как? Да те откарам ли? Това ли, бе? Да, това бързо слизай надолу и ме намери. Дай пръчките, аз съм тук. Дай пръчки на мене. Дай по 4 пръчки на всеки. Аз имам... Слизи към мен, аз съм натам напреде. Не напред, а натам. Тук. Да, на тука. Следвай ме. Да, бе, плец. Пръчките обаче са за мене. Бе, аз искам пръчки. И аз ще ти дам и на тебе. Само 54 давам на един човек. Ето ме мене. Да, баш само на него. Дай и на мене 20 ми стигат. 20 ми стигат на мене. Аз не мога, аз имам стаки 54. Еми добре, метни 54, аз ще преработи някой, другите ги дам на Никито. Кой иска 24? Аз. Дай ги на мене. Пръчките са за Никито. Който ги взема? Аз си намерих 5 айрона. Кой ги взе? Кой печели? Не съм аз. Ники, значи ти се махай. Ники, ти се махай, пръчките са за мене, давай ги. Меткай. Аз съм направил копая, за да намерам... Горан, ай сега ще се кача догоре за нова кирка. Аз ти дам много. Аз имам. Затвори ли вратата на къщата, Дайракс? Сигурен си. Напълно. Не си сигурен, че си е затворил. Защото... Колко бе, аз съм скелетен. Какво? Заповядвам на скелет. Направо заповядаш. Направо. Още когато е мой сервер, ще карам да изчезва. Да, заповядвам съм. Напълно сигурен. Да. Добре, докарай ми малко храна от честа. Има само една парчула и една...
Докарай ми пържолата и Кирка! това. И двете ми ги Не, докарай. даже аз вече ще отида да си направя. Не ми бари в другите неща, ако може. Вземи си един стол слорд. Аз съм си направил всичко. Сега ще направя малко стълби. Защо се закупа? Малко прана ще взема. Абе, това от тебе ли е? Перцето. Да, у мене. Гана. Що ти трябва? Аз ще ходя за още малко дърво. Да направя по-добре. Аз имам две кирки и цяли. What the shit? Опа, уич. Как се спомня? Скри се от нея. Може ли да изям, кое да изям? Овчето или крабчето? Ти е по-вкусно. Кое ти е по-вкусно? И двете ги взеш направо. Знаете, че това ще ни коства храна. Аз не набирам. Айран, yes! Айде, уич. Я знам ли вижда колко айрон? 15. Направи копа. Аз правя кофе. Аз Имам отвара хел. трябва да ми 26 айрона и си правим армор плюс грипка, не, плюс меч. Хора, убих Уичи и ми отвара. Ей! Колко бързо я уби, бе? Лесно. Нали знаеш, че тя се хилва постоянно? Тя не се хелна, тя е спиди. Това е. Аз се затиснах подвижда един дърво. И си е засилил? А ти откъде взе меча? Направи си. От моите. Не, направи си. От събраното дърво. Там виждам Уич, отиви да я биеш. Е там пред тебе. Нема никъде. Не обърни се. Кой не е затворил вратата на ти? Ти! Не, аз излязах преди Никито. Никито! Добре, кой ме бие да попитам? Кой те бие? Аз съм ясно. И педерас. И Дайрак Синг не го бие, че също не ми ще накълцам. Да, верно, бате, аз съм яко добър. Какво си яко добър? Да те бият? Да. Идвай в мината и ми докари нещо за ядене. Чека, аз спомням. Няма нищо. Да разбра ли ме, идвай в мината и ми докари нещо за ядене, не ме интересува. Ако трябва тебе ще ти изям. Ей, добре, кон искаш ли? Какво да искам? Аре, виж. Кръстевчак! Беки! Мокъни. Махнах дификълтито. Ти още най-добре на PvP. Убий го. Махнах дификълтито само за малко. Вместо да бе ти разбираш ли за малко гръмне. What the hell? Чакай малко. Да влезем. Скри се и не излизай до сутринта, разбрали ме? Ние тук работим. И ти ми кажи кога е сутринта. И ми се махни от леглото, че като се върнеш ще напая над 2 стинки. Редстоун! Верно ли? Редстоун. Не, лъжи да се смееш, виж! Редстоун! Чакай, само може да означава нещо лошо. Редстоун при Редстоун винаги има лава. Не винаги, ако е някъде към бедро. Хора, И при Редстоун. има ли нещо? Не. Чуйте сега, аз в момента правя това. Докари ми една айран кирка по всекакъв начин. Нямам Аз имам айрон и ще си направя. Кирка? Аз имам 10 айран. тук Аз нямам. имам 15. Ми добре, бързо ела да вземеш редстоуна. Нямам. Ми добре ела да вземеш редстоуна, аз ще взема. Не правя кола. Не ме интересува. Никито 64 отива до теб, не искам да го биеш, искам да направиш нищо, разбрали ме? Мисля, че ще бъде проблем с това. Даймонд! Бати педераса. Денете. Ама аз не знам откъде се да излезе план, снимаш ли идея? Аз ще излезна, ще си направя кирка и ще взема това. Ами, аз ще излезна по-късно. Режисьора на ленивето докъде искаш? Ти знам това. Ние обаче утре знаеш колко яко материал ще му докараме. Цел гардероб. Аз ще мога да си направя запалка. Просто няма някой да убие. Искам някой, знаете ли какво да убие? Искам някой да убие крипър. Аз имам, ако искаш такова бърт, аз имам бърт. От две. What the fuck? Да, те пускат бърт. Не, значи Понякога пускат и редстоун. значи бъде може от това. Кай, че понекога вещите пускат и редстоун. Не, бе. Намерих пътя навън!
Ей! Аз съм наляво, не ми се копае в гравно. Може не да го правя. Има, ама не ми се копае. Аз съм пада. Пленс, я е защото трябва да решим с тебе. Е, сега идвам. Само си свърши работата в Не минута. се бие. Просто искам да те питам, нали, защото е тук да направя всичко от дърво, трябва да изчупа дървото. Тапанар! Бе, аз ще ви направя пълно от дърво, бе. Леглото ми, сейф спота ми! Не съм го чупил. Добре, разрешавам ти. What the fuck, тапанара? Да, разрешавам ти. Не, бе, човек, бе, аз ще направя всичко от дърво, бе. Ти, че се е пребава всичко. Крипър. Не. Ако се пребел и ти си от сървъра. Да. Това е. Не, бе, аз ще направя всичко. Ники, помниш къде е столна, нали? И по-горе долу ти. Да, как ще се влезе да го име на другата страна? Сега ще го направя от дърво. Аз ям дърво. Добре. Ето горе столна, бързо идвай. Аз правя втора печка. Бате, той е цяла жила, бе. Сори да си Да. Бързо идвай. И печката не е на моя етаж, нали? Не, на моя. Не е готово още. What the hell? Help me. От кой? Не знам, но difficulty е пуснато ли е? Силно за difficulty, да. И тук какво правим? Добре. Ако нещо гръмне от кръставичар, бате, виждаш ли кръставичар? Ми казвай ти си, не знам дали ще успеш. Крипъра. Аз така му викам. Имам айрон кирка. Ей! Аз айрон пуши не имам. Но искам да вземеш редстоуна. Аз си крафтвам и запалка. What the heck? Нямам кирк! Нямам кирк! Ники, имаш някаква... Никито 64, имаш някаква кирка. Аз си направих две. Ами дай ми едната, моля те. Ма не е айрон, някаква кабърстъл ако имаш. О, точно ми стигна дърво. Точно ми стигна дърво на 50. Ето бе, така не е ли по-добре? Така не е ли по-добре? Не е по-добре, но карай. Пленс. Опа! Тук не бе. Коса. Тук не рових май. Не. Еми ние, аз не косме тук. What the fuck? Абе, никой да не ме е закопал. Не, аз идвам. Аз чувам нека е паяк. Аз те закупвам тук да бида. What? Къде си, бе? Няма храна, не мога да бягам. Ма вие всичките ли сте долу, бе? Ма къде си, бе? Айде сега как да си измъкна. Ти си ме закопал. Ах, ти гамен с гамените. Там имам всяко и аз коле. Не мога да бягам. Абе, хора, аз имам 34 редстоун. Ти го казваш, като че ли овцата може да избега. О, фаза песнах мината. Дай, Ръкс, трябваше да слезеш и помогнеш. Яна, ти къде си, бе? Трябва да съм Е, това с отиването. Пленс, глей. Пленс, глей. What the fuck, тапанара? Не, аз затваряй, бе. Мръдни се малко. Обърка ми целите мини, обърка ми всичко. Идиот си идиотите. Кой е напълно толкова капо спомня? И пак сега къде съм? Не знам. Колко тъпо момче. Аз ли? Не бе. Франц. Да. Какво се казвам? Е, на прекрасно. Аре, бе, Мирославе, ще ти пребия. Сега вече сме квит. И ти ме затъпи два пъти. И ти ме такова два пъти. Аз те спасих. Ти ме спаси. Боже ти. Аз малко ще се купая. Леле, къв си. Аз и тук ще покупая. Аз усрах нещата.
Мръдни малко натам, ако може. Не, ти мръдни, защото аз това сега ще го изкопая. Не, 4. Та паджока е готова. Айде бе! Изкопай го това мулавата. Добре. Моля, ти си толкова... Ей! Моля, вие сте умен. Остава тука бе. Кой е направил така бе? Кост 64. Добър ден, вие сте. Кой е 64? Чакай малко. Кост TV играе Майнкрафт. Никито 64 също играе Майнкрафт. Съвпадение не мисля. Ама и Spaceman Games играе. И къде е пътят към твоята барака? Коста. Да черпа за именния ден. Честит имен ден. Аз сутринта му фиквам. Честит имен ден, Галакси. Аз Не реси, откъде ми знаеш, че е пряко. Добре, това е краят на 7-ми епизод на... Не съм така. Това е краят на нашия епизод. Кой ме започва? Аз бях